И здравейте хора! В днешното видео ще има 5 факта за Джеси. Да започваме с номер 1. На номер 5 исках да кажа. Номер 5 гласи, че ето този скин преди се е казал Scrap Джеси. Не е много интересен. Не знам за вас дали е интересен, но както и да е. Номер 4. Джеси харесва опасности, което е малко странно за момиче, но не мисля, че е малко странно, но може и да е странно. Не знам как вие мислите. И ако искате още такива видеа, се абонирайте за канала. За номер 3 съм поставил това, че тя е най-добра приятелка с Пени. Ето тук. Пени, която прилича на мутирала костенурка. Но както да. За номер 2 ще сложа какво вие мислите, че ще сложим? Какво, освен че е имало преди Станики Джеси. Не знам от кой скиновете беше, но пак е от фактите, така че да. И на номер 1 съм сложил, че Джеси след всеки апдейт става все по-ниска. Наистина все по-ниска става. И ако вижда и бонус фактът е, че Джеси, оръдието й се казва Scrap. Това беше видеото от мен. Чао!